на нашата земя. След учредяването на нашата асоциация, ние избрахме Световен парламент на българите от 200 души, 100 души от България и 100 души от земляческите организации. Както знаете, нашия парламент заседава всяка есен като един творчески орган на нашата асоциация, пак във Варна, и в продължение на 5 години този парламент разработи 25 документа, които ние представихме на всички нива на българската държавна администрация. Президентство, Народно събрание, Министерски съвет и конкретно към отделни министерства. За съжаление, нито един от тези 25 документа не намери отговор от държавните български институции. Това се обясняваме с ниската политическа култура на управляващата България в продължение на последните 15 години. Не са свикнали които са останали в близост до родния дом, и за онези, които като взели своето наследие от дарби, народностна култура, национални традиции и вяра, са се отправили към далечни страни да търсят своята реализация и по-добър живот. Стотици хиляди наши сънародници живеят днес извън пределите на нашата родина. Но вие, доколкото сте се родили за Христа в купела на Българската православна църква, си оставате наши обични чада, за които отечески милеем и отправяме всекидневно към Бога молитви, да не оскъднее вярата ви, да не загубите от погледа си вярната посока в своя живот. Братя и сестри българи, дошли от всички краища на света, водени от своята любов към род и родина, като ви приветстваме с добре дошли, отечески ви призоваваме: пазете православната си вяра, предавайте я на децата и внуци си като най-скъпо наследие. Тя да бъде за вас не само народностна традиция, вяра на отците, вяра, която ни е съхранила като народ, а е смисълът и съдържанието на вашия живот, вяра, която и вас да съхрани като българи и като личности. От нея да черпите духовни сили и вдъхновение в делата си. Тя като фар да осветява пътя ви през бурното море на земния живот, да ви оказва верните нравствени ориентири и да ви води към тихи пристанища. Да обаче сме имали европарламентар от Оланда на гост. Сме имали личност от други държави. И дето са били българи, и дето да не са били българи. Нашата майка през дейните официали и била малко мащеха с нас. И той му и болея. От друга страна, свързан с дейността на Асоциацията на българите от по света, аз съм слушал с голям интерес учетения доклад на госпожа академик Маневска. Съм слушал с интерес и вашите думи, на всичките. Има ли моменти, като юртувала и потерата, и опозицията? Има ли моменти, газ някой юртувал като десницата, някой като левицата? Ама той и сам според че всекой има неговите проблеми. Проблемите на българите от Сърбия не са проблемите на българите от Румъния. Проблемите на българите от Украйна не са проблемите на българите от Западна Европа. Всякой има неговите проблеми.
Ние, Асоциацията на българите по света, трябва да се борим за българщината, за българите от чужбината, не за България. За България се бори правителството на България. България трябва да му помага. От редовната войска е преоблечена като башидови. Беженска колона от 12 000 души е изстреляна на място, като преди това според свидетелства на очевидци са вадени очите на живи хора, хвърлени са положили хора в кладенци и прочее. При преминаването на река Арда са застреляни и издавани около 2000 майки с деца. В Армаганската долина са избити около 800 души, главно жени и деца. В Западна Тракия са избити още няколко хиляди българи, главно жени, деца и старци. Оженени са 22 български страни. Общо 367 хиляди българи са пропудени от родните си места в Източна и Западна Тракия, няколко десетки хиляди от тях са избити. Да, дами и господа, това е ужасяващата истина за геноцида на българите, дръзнали да защитят своите права и свободи в началото на 20 век в Европа. Тази трагедия за българския народ е предвестник на извършеното с особена жестокост по-късно избиване на повече от 1,5 милиона арменци и над 1 милион асирийци през 1915 година. То също е осъществено от властите на тогавашната Османска империя, но и до днес е отричано от наследниците на Мехман османистите в съвременна Турция, която прави постъпки да стане член на Европейския съюз. До сега българският народ мълчаливо страдаше за свидните си жертви, като очакваше поне официално извинение от правителството на Република Турция. Днес обаче, пред лицето на засилващите се неосманистки амбиции на исламистските сили в Турция да фалшифицират истината за робството, да обявяват своите убийци за жертви, а християнските народи за палачи, ние не можем да мълчим. Като български учени, общественици, политици, дейци на изкуството и културата, учители и преподаватели в университети и преподаватели в университети, членове на милионната българска диаспора в Украина, в Молдова и в Румъния, възникнала в резултат на османските завоевания. Така е добре. Ехо, обърни се. Ай, Емиле, въртете се. Емиле. Мы звезды сегодня. Здрасте,
този свят е да веза знамена и да поддържам българския дух. Аз съм осъзнала своята мисия. Аз съм щастлив, успял и богат на сбъднати мечти човек. Веза знамена и ги дарявам на места, свързани с историята на България. Те се веят в Одрин, в Задунаевка, на гроба на хан Кубрат, в Майами и къде ли не. 16 знамена съм извезала и най-голямата ми мечта е да даря това знаме, което се нарича с обич и вяра за майка България. Ще го даря на този екип от държавници, които направят българският народ да живее свободен, добре и с гордо вдигната глава. Вярвам, това е символична вяра за доброто бъдеще на България. И днес казах, децата, тези прекрасни деца, те са нашето бъдеще. Това, което нашето обременено поколение не успя да направи, те ще направят. Една и свята е България. Нека я пазим, за да ни има, че най-свидното на този свят са думите майка и родина. Живее с пулса на своето време, майчина обич, бащино огнище, земя, която ще обичам, докато дъхът ми не стихне. Земята на Ботев, земята на Левски. Земята напоена с кръвта на хиляди герои. Тази земя, която всяка сутрин слънцето огрява и целува със своите лъчи. Този кръст райска земя, наречен майка България. Горе челата, горди българи.